ми може да продължиш? Славия Векта Пловдив, втора част. Стена! Пловдив, ти ми изпради, няма да ти! Братаря! Стена! Напред, давай! Грай, бе! Той е тръка! Марти, пак е бъд! Пловдив, смътрешния! Браво! Смело пред него! Сърко! Дай! Ради, помогни му! Дани, стой там! Пръсти! Вземе! Браво! Ти си горе! Напред, дълга! Айде към Роби! Към Роби! Браво, Стено! Ари, ти преж, бе, момче! Браво, Стено! Браво! Браво! Арти си! Рече по давай, сваля го! Още готов! Арти, пусти! Арти, хайде! Тръгвай, Роби! Браво, моето! Първеш матч. Трябва да сме много помни от запад. Много помни. Много помни. Харици, горели си. Значи 200 дни ти бега пред... Йочев! Ти пак си тренираш. Бързо! Бързо! Роби на линията на засадата, Роби няма засада, дай до линията, там, а там. Мариане, Мариане, остани тук за отбита в средата, влез в средата. Към Роби, влиз, Роби! Айде, бързо пасе! Айде, гай! Това засада ми свириш като тръгва от линията. След удара! Забери навътре, Денка! Тръгвай! Дай, дай! Марианчо, айде малко живот да видам. Марианчо! Затваряй тук! Теодоре, поп до него! Теодоре! Дай, дай, излез, помагай. Бързо, бързо, айди, давай, сте мали, зимай. Роби, обърни се. Добре! Добре! Айде!
Пете! Излези, излези! Давай, Мариане, дай, Мариане! Дария, Мариане! Давай! Пак, пак, пак! Да не е Рита, да не минава! Дай му отлучи! Пробай! Ето е! Там! Теодоре, ти я дома веднага към него. Теодоре! Ти ги тази трябва да е запълно, задълбе се. Ти ви стави така. Добре, дай обърни с лице, Теодоре, обърни с лице. Ей, го изпреварваме. Видях, че го изпреварваме. Добре. Запази я! Охо, ръцете! Браво! Игре. Просто парай! Види? Имаш! Имаш и тръгвай! Браво! Води! Браво, Роби! Марио, на Петро! Дай, Марти, долата ще има издирително, не я гледай! Стой там, по-напред може! Кики, да няма обратен пас! Обратния пас, Кики! Дай! Никза за този отчита, Никза! Дай, Майко! Марти! Горе! Мите, да ти снимем, Мите, не чух ти само стоши. Туркина, Роко и Стефан, бързо! Хайде! Сови минаваш. Сега не остани си там за. Там! Чакай! Басто, бори се! Бори на Басто! Давай! Хайде! Хайде, Баса! Браво! Роби, голям техника имаш! И бири това, бивери това! Абе, дете, само ми лиши! Добре, Никола! Един за друг, един за...
Братар! Няма да го пипаш! Роби, мина! Теодоре, смяна, излизай! Имаш парти и дърваш! Влизай тук в дясно, хайде! Абе, защо?
Ето е досън. Ти си, Никола, ти си. Браво, браво. Пак си ти спокойно. Ние дигаме. Задръж. Смяна! Смяна! Цецо, излизай! Смяна! Слави папката! Ще по си отзад! Хало! Хало! Стоки! Средата си, средата! Първа! Първа! Аз! Няма удар! Знаете ви! Ръката! Хало! Пак! Само да стани, нека те успели! Удар! Браво! Браво! Браво, Андрей! Там, там, там! Браво! Ти ви запазя! Сам! Сам! Браво, Никола! Да ни играй напред, да ни играй напред! Взимаш! Дай, Ники, добре, давай, Криса! Смело! Смело! Смело!
Шампионов не се обажда. Браво, Вака, дай, Вака, дай! Марио, ти! Спокойно, Марио! Дим! Дим! Бутай! Ще отиваме! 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 Ще оти